Здравейте на всички! Аз съм Гербокс и това е. И това ще е едно влогче така по-дълго. Значи реших да ви споделя, че ще има стрим на Heroes of the Storm. Така аз ще участвам. Ще се радвам, ако споделите това на някого, защото това е много важно. И така че за вас винаги ще правя клипове, само че сега нямам свободно време. Така реших да направя едно влогче. Тук даже писах на моето гадже. Че я обичам. Както и да не се разсейваме, Heroes of the Storm версия 3 бета А, група Б ще участват в София на 15 май 2015 година. Така че реших да ме информирам за това влогче. И това ще бъде всичко от мен. Очаквайте клипове на 10 май 2015 година. Довиждане, всичко хубаво.